България има един друг ужасяващ проблем. И това е, че българският народ се топи като пролетен сняг. Ние вече сме под 7 милиона. Това означава, че в българинът, българската нация е застрашена, както и българският език. Българската нация, която изтърпя и преодоля 7 века робство, 2 века византийско и 5 века турско, сега е пред прага на изчезването. Сега е заплашена по най-безкомпромисен и ужасяващ начин. Това според мен е основният проблем, който стои пред нас, пред България. Да спасиме нацията си. Знаете ли, ще ви призная нещо. Аз всяка сутрин се моля на Свети Иван Рилски. Моля ти се, помогни на българския народ да оцеле. Спаси българският народ. Той е твоят народ. Дано наистина някакво чудо да стане и дано има някакви така светлинки в тунела. Аз познавам много млади хора, които се връщат вече в България, които искат да живеят в България. Защото, ще ви кажа, носталгията, това не е някакъв сантиментален спомен или някакъв запомнен пейзаж, който измъчва човека. Носталгията, истинската носталгия, родината е в езикът. Езикът е този, който е нашата родина, и лишени от езикът хората страдат. Те не са в средата си, те не са в своя свят, те не са в своята родина. Това е нещо страшно. Голяма част от хората, които напуснаха България, слава Богу, се връщат, и дано този процес, всичко зависи, разбира се, от българските политици, от това как ще се развива нашата страна, дано голяма част от тези хора се върнат. Повярвате ми, немалка част от тях заминаха в чужбина не само по икономически причини. Това, че те не могат да реализират себе си и да получат това, което заслужават, това, за което са учили, потенциала, духовният потенциал, който имат, не могат да го реализират. Но те напуснаха България, защото тук има отчаиваща, истерично отсъствие на справедливост. Тази липса на справедливост отвращава младите хора и ги кара да се опитат да заменят своята родина, да преживеят тази страшна човешка драма.